И здравейте хора, аз съм тук и аз ви обещах, ще снимам базата, извинете, че тук малко се забавих. И да, в момента съм в базата и както ви обещах, че видим. Тук имаме двама претендента, единия е Галин, другия може да не го знаете, и другия е един друг приятел, който се казва Венко, и сега ще покажем базата само. Значи тук имаме някакви работи, де сме наслагали, тук имаме диван. Това няма нужда да го гледате отдолу. Имаме си диванчик, картинка си имаме тук, имаме една маса и така две столчета като гуми. И да, имаме един склад, между другото. Който склад, имаме тук стъкло, може да не се вижда. Ще го щупяме. Едно стъкло имаме тук, имаме си шкафче. Мама ти, така е. Извинете. Имаме си стъкло, тук си имаме пистолети, тук маски. Каквото стана си има тук. И да, това и тук имаме също едно нещо, тук имаме касети, едни са въртяни. Тук имаме някакви джунджурики и такива работи. Имаме едно странно бъги, което се возим на него. Да, и също трябва да покажа туалетата, не мога да в туалетата, честно. Сега ще се спъна, брат. Не вем, да сега, да бе. Знаеш колко мръсно. Да, тук имаме даже човек, който е на туалетната. Стига бе, наистина. Тук на туалетната буквално, да, малко букуци, използваме го като кошчина, да. Все още никой не си е вършил работата, само пикня. След време покажем и оръжейната. Прави, брат, не се чудиш. И сега оръжейната, понеже оръжейната е доста добро нещо. Създадено. Тук сме си направили пътечка. Имаме даже си пътечка снимаме към базата. И тук имаме оръжия всякакви. Имаме тук пътечка, в която не си да я продължим. Но за сега е в ремонт. И да, предишната база по принцип не беше в тук, където минахме. Ето тук. Това място, където е дървото. Ето тук. Да, и да, това съм тук. Тук малко желяза имаме. Да, това е базата също, искай да ви покажа. И да, по-точно да. И да, имаме и дивана се отваря. Отвътре мога да си крием нещата. И в момента проекта ние да направим къща, както казах в миналото видео. И да, в момента няма. И да, дивана по принцип за това няма поканен, защото може някой да ме види да го откръне работите и затова да. И това ще бъде хора за днес и утре и други ден ще се видим пак и ще измисля какво да снимаме и затова чао, абонирайте си, лайкните видео. Чао!